За трети пореден път фабрика за майонеза Краси Пловдив проведе кулинарния конкурс "Рецептите на Краси". Специално жури реши при кого да отидат наградите. Дичо Ташев – 7-дневна екскурзия до Египет за двама. Нериман Джебир – плазмен телевизор и Петко Кънев – лаптоп. Приятната задача да оценяват кулинарните творения имаха едни от най-нашумелите топ-готвачи у нас – Пеню Иванов, популярната певица Кичка Бодурова и Даниела Авджиева, мениджър фабрика за майонеза Краси. Една идея, благодарение на вашите писма, на вашите желания, благодарствени и прочувствени, успяхме да превърнем в една традиция. Традиция и един празник за нас и нашите клиенти. Носител на 3 златни медала и много други отличия, Краси е лидер на пазара у нас с дял от над 72%. Фабриката произвежда 24 вида майонеза, сред тях нискомаслена, лека и свежа и уникалните за българския пазар сосове на Краси с масленост само 25%.